Така, време е за втори анбоксинг. За пореден път. Втория, ама както и да е. Този път ще бъде монитора. Дали, малко няма се виждам, защото много странно си нагласих телефона. Това няма никакво значение. Този път ще имаме анбоксинг на... на монитор. Монитор. Да, монитор. Защото преди това бях с един... той вчера на клипа се видя, нямам. Той е телевизор на Ариели, абе не знам, много странна марка. Не препоръчвам. Друго си е на монитор, пък и плюс това на монитор е безкрайно, много пъти по-добре. Така че, да. Тук още. Нормално. Така че да. Благодаря за миналия клип. Имаше един печал, който ми каза да снимам вертикално. Забравих, но няма значение. Като цяло. Това ще клипове да има, пък и целият просто да е по-така, нали, да има качество, но пък да не е, нали, толкова към обработване, но пък друго се човек да обработва. Но за сега гледам, нали, толкова много да не се старая в обработка, но защото той примерно в един цял анбоксинг, той човек какво може да обработи, толкова освен да кътни първо някакви излишни неща, примерно, що пък това, нали, примерно точно тази част, нали. Но да е, както и да е, това няма никакво значение. Ето ги кабелчетата. Имам предвид, че може да се опитам да направя някакви специфични неща към обработка, но по принцип малко би ми било трудно, защото все още, нали, влизам в тази страна на записване такива работи и клипове. И нали, това не е извинение, да? Сега трябва да разучим как стават тези работи. Така, книжки. Иначе, доколкото спомням, и нали, той не го поръчахме преди 2 дена, няма и толкова. Монитор е на Samsung. Един приятел ми го препоръча, каза, че е добре, като за първи, като цяло, че е добър вариант, добра опция. Естествено падна камерата, телефона не, няма значение, но съм готов. Само секунда. Това прямо може да бъде кътнато, но who cares? Сега ще съм в началото, така че няма кой знае какво. Само секунда ще оставя тук е тъй нещата. Така. Ето го и него на Samsung. Ще казвам, доста ме кефи. Изглеждам наистина доста яко. Нали, не гледайте, че го дърпам така, то си има фолио отгоре, ама няма значение. Не е хубаво пак, така както аз го направих. Не го правите вкъщи. Ето го, даже сега ще обърна така кутията. Той е на Essential Monitor S3 24. Мисля, че май даже е 24 инчов, ще излъжа, не знам. Тук не съм подготвен вече от към информация за монитора, но е готин. На мен лично ми макефи, нали, тук вече не съм се подготвил с от към неща за самия монитор, нали, не съм сигурен. Това, че няма да говоря наизуст, да не се излагам. Той не, че не се излагам с клиповете, но това няма никакво значение. Важното е човек да пробва някакви работи. Така, ето я стойката, кабелчетата, HDMI кабел, което е много хубаво, защото аз имам, но няма значение. Това ще ми помогне доста. Така че, сега като разгубя тия работи, ще пусна отново. Така, аз се върнах, ето на мене. Ето ги и работите, нали, не са по-различни от преди малко къта. Няма значение, ето тук има някакво стикер, ще го махна. Оп, не че го махнах много добре, това няма значение. Така, не съм гледал как се загубява монитор до сега никога и ще ме сефте да го направя това нещо. Няма значение, предполагам би трябвало да е лесно.
предполагам, нали, по логиката би трябвало да е така, предполагам. Ще ми трябва... Ето тук можете да видите как има винчета, трябва да се завинтят с отверка. Винчета, боже! Не съм добре днес. Как да позиционирам тук някакви работи? Няма да е с това. Честно казано, доста съм неподготвен. Трябваше да викна някой да ми помогне с снимането. Ето тук можете да видите сега как трябва да влезнат. Тук има едни работи, трябва да влезнат като хората, ама да видим дали ще успя да ги нацеля. Оп! Нацеля ги. Сега, това не го правите. Никога не го оставете така, защото може да падне и да се отруши. Опа! Това ще си взема отверката. Така, ето тук има две, които трябва да се завинтят хубаво, за да не пада самия монитор. Самата му стойка. Завинтваме бавно, защото моята е голяма и не е хубава кръстата. Така, ето моята е кръстата, но просто е много по-голяма и няма да е много хубаво и красиво, ако нещо се пребе. Но няма нищо. Така. И от другата страна малко по-хубаво. Добре, мисля, че е готово. Така. Сега... Какво трябва да направим? Чай се всеки случай да се опитам малко повече, че не съм сигурен в тия две винчета. Болчета винчета, няма значение. Така, здрави ли са? Добре, здрави са. Има някакви други спецификации? Не, тук се пуска и изключва. HDMI кабел там имам пуснат, сложен. Това кабел, че сега трябва да видя къде трябва да се сложи. Видях го. Този кабел е за самия монитор, доколкото знам, видях преди малко. Ето така си е този кабел. И този другия с такъв жак, такъв, няма значение. И трябва да се сложи тук в това прекрасно нещо, дето не му знам името, за съжаление. Това е мой проблем. Трябваше да знам, трябваше да се подготвя малко по-добре. Няма значение, като цяло важното да е интересно, да е забавно някакво. Не е края на света. И така, слагаме. Така, сложил го, сега само трябва да го включа в контакта, което ще е вече най-лесната част от абсолютно всичко. И скоро ще опитам да направя нещо по-интересно като клип. Не трябва да се взема и слушалки, някакви такива работи. И малко става по-интересно там на сетне вече. Ще има и, предполагам, горе-долу скоро пак някакъв анбоксинг за някакви работи. Със сигурност ще има скоро, защото няма как. Трябва да се взема още някакви други работи, нали, неизбежно е се са направят някакви работи, пък и със сигурност скоро ще има някакъв анбоксинг или поне нещо като анбоксинг, защото ще си вземам още някакви работи, със сигурност ще трябва да взема някакви колонки, слушалки, може би микрофон, зависи от ситуацията, но да, със сигурност ще трябва да си взема едно от двете, или поне и двете, със сигурност. Сега, ако не се лъжа, трябва да цъкна копчето. Клик. Или той да сега беше пуснат. Оп. И имаме картина. Ето. Сега най-satisfying нещото. Фащаме ето така, хубаво да не падне. И готово. Нищо не направи, ама това е. И компютъра, хубавия, от вчерашния анбоксинг. И да, ето го. Това ще е този клип. Не беше кой знае какво. Благодаря, че гледахте. Чао и до следващия път.